Легенди, днес съм на бръснар, защото тази коса има нужда от оправяне и съм на бръснар, който не говори английски. Което беше много странно за мен. Okay, thank you. По принцип не беше това планът. Планът беше да отида на друго място, където се ходя на бръснар по принцип и на място, където говорят английски. Обаче не си направих резервация, защото сме извън сезон и си викам мамка му стара, то няма да има абсолютно никакъв проблем да отида на място. И всъщност го беше наред. От бръснарницата, която исках да отида, имаше свободни места, но не и от бръснарите, които говорят английски и ми се иска да съм при тях. Фано в бръснарницата, която ходя по принцип, имаше една свободна матка, която прави по-чески и не говори английски. И си викам, окей, няма да съм тук, ще отида на друго място. При което дойдох на това място, защото беше най-близкото място, което беше с висок рейтинг. И влизайки вътре, единственият човек, който е свободен и работи в момента, тази въпросна мацка. Аз си мислих, че е мъж и в последствие осъзнах, че е мацка, когато си махна маската, за да пие вода. И, нали, циците помогнаха. Та, тя не говори абсолютно никакъв английски, не мога да я питам абсолютно нищо, само и показах снимка на моята коса преди, за да може тя да има някакъв ориентир какво за Бога искам. Това, което ви казах, че искам бърст фейд и горе-долу да не се пипа отгоре и да се направи отстрани. И гледайки как започва, аз нямам голяма увереност в нея дали ще успее да направи това, което на мен ми се искаше. Но си пусках прекалено дълго коса, прекалено много време, за да може това видео да бъде малко по-вау. Сега, при мъжете и при косата винаги е малко по-сейф, защото ако реално нещо се преебе, всичко ще бъде наречено, от просто може да отидеш при друг бръснар и да оправиш положението, което, нали, е сейф. Ако нещата отидат зле, поне ще имате забавно видео, което да гледате. А аз ще стоя и ще мрънкам без тя да разбере за Бога какво казвам. Ако сте нови в канала, здравейте, аз съм Деян. Вие гледате моят YouTube канал, където качвам видеа всеки божи ден от прекалено много години. И имам поредица, в която тествам бръснари навсякъде по света и в момента се намираме на остров Пукет в Тайланд. И съм тук отскоро отново, тук живях 6 месеца миналата година, 9 месеца общо в Тайланд. И тази година се очертава пак да прекарам тук 6 месеца до към април-май, за да може да си прекарам времето, докато в България е студено, аз да си пека гъза на плажа, което е много яко. Ако сте нови канал, може да се абонирате, да харесате видеото и да коментирате вашето мнение за бръснара и неговите резултати или за бръснарката. Би трябвало бръснар важи и за двата пола, мисля, не съм абсолютно сигурен. Та, какво се опитам да направя в момента с косата си? Опитам се да си пусна дълго коса отгоре и отзад, за да си направя мулет. Много ми се иска да си направя мулет и тя току-що уби цялото ми желание да си направя мулет, защото ми иска си косата отзад. Буквално ми иска си косата отзад. Аз къде да си пускам дълго коса отзад и отгоре. О, Боже мой, мили господи. Не ви препоръчвам да ходите на места, на където не знаят английски. Това е толкова много време пускане на коса, само за да бъде отрязана. В момента искам да пусна една сълза. Нали казах, че може бръснар да ви оправи косата? Да, може да ви оправи косата, ама не мога да ви израсне косата от бръснар. Та, освен че съм преценил, че не искам да си изкъсявам косата отгоре и отзад, въпреки че това в момента тотално отиде по дяволите, съм преценил, че няма да скъсявам и брадата, само ще оформям не докато започне къта или докато свърши бълка, а докато свърши къта, което ще бъде горе-долу след 5 месеца. Много ми е интересно, ако 5 месеца си пускам брада на дължина, колко дълга ще стане? Не съм си пускал дълга брада от прекалено много време и просто искам да видя как ще изглежда. Ей така, просто защо не? И после, когато си махна брадата, когато съм след кът, ще имам толкова впито лице, просто ми е много интересно как ще изглежда. Това, което в момента маската прави, може би подготвя косата да се фейдне. Надявам се. Защото в момента изглеждам все едно съм някакво чучело. Няма значение. Дори да изглеждаме като чучело, знаете ли какво може да направим? Да вземем 150 безплатни завъртания от Бетано. Ако нямате идея какво е Бетано, Бетано е онлайн казино, в което ако направите първоначален депозит дори с минималната сума от 10 лева, вие взимате до 150 безплатни завъртания и тази минимална сума от 10 лева се удвоява и става 20 лева. Може да направите първоначален депозит, се регистрирате от линкът ми долу в описанието или от пинатият ми коментар. Удвояването на първия депозит работи до 1500 лева. Така че ако вкарате минималната сума от 10 лева, тя става 20. Ако вкарате 20 лева, тя стане 40. Ако вкарате 30, тя ще стане 60. И така до 1500 лева. Ако не сте фенове на ротативките, защото голяма част от вас не са, споко, удвояването на първоначалния депозит също работи и за спортни залози. Но там удвояването работи само до 300 лева. Тупък това е много добър бонус за започнете вашите спортни залози. Линк за регистрация ще намерите долу в описанието или в пинатият коментар. След това видео ще имам истинско мнение за това дали жените бръснари стават или не стават. До сега никога не съм бил на жена бръснар и като цяло да си бръснар е много мъжка професия. Не казвам, че е някакъв сексизъм, обаче има причина защо има повече жени фризьори, които занимават с женски коси и повече мъже бръснари, които занимават с мъжки коси. Въпреки, че има и много големи професионалисти мъже за женски коси. Дори
ако си направя някакво, замисля дори 2-3 минути, повечето български жени, които си тагват фризьорите, са мъже фризьори. Дори не съм виждал чак толкова много жени фризьори. Цяло се занимаваш с коса, им чуш, че е повече мъжко нещо. Може и да греша тотално. Не съм запознат в тази сфера, но ако вие имате мнение, много бих се радвал да го чуя. Ако вие сте мъжка легенда от мъжката част на аудиторията, ви мъж или жена бръснар ходите? Много ми е интересно да чуя. А ако сте от женската част на гледащите, които не са особено много, може би 20% само, вашият фризьор или стилист мъж или жена е? Много ми е интересно да чуя и вашето мнение. Обаче блузите, които съм направил, официално съм над 100 кг отново, на бълкът му остават 3 седмици. Имам 3 седмици да се наслаждавам на бълка. А днеска, by the way, не знам защо не можах да спя. Събудих се в 5:30 или 5:50 нещо такова. Аз съм заспал в 1 и изглежда сякаш имам кръгове под очите и ми се спи. Не, отвътре се чувствам много добре и на спан. Обаче тялото ми и очите ми изглеждат мега изморени, не съм абсолютно сигурен защо. Сега. Може да е започнала грешно самата прическа, но все пак маската работи като бръснар. Може да ми направи по-хубава прическа от тази, която съм искал. Сега, тотално няма да бъде така, както си го планирах, защото съм планирал да взимам малко по-дълга коса. Обаче, винаги съм отворен за идеята, че ако нещо по-добро ти стане в живота, защо не? Отивай, гръбни го и се наслаждавай. Надявам се много да греша за мнението си за сега. Но усещайки отзад как тя работи с машинката, имам чувство, че не е това, което на мен ми се иска. Дори изобщо. И за това, което съм се борил известно време. Да си пускам дълго косата. А определено не е това, което ми се искаше. Са, не мога да кажа, че изглежда зле или добре, защото не съм го видял. Но ще разбереме. Аз съм напълно убеден, че жената не иска да изглеждам зле. Ни най-малко. Повечето жени имат желанието винаги да дава всичко от себе си. Поне аз така съм забелязал. Независимо дали всичко от себе си е добро, нейният фейт изглежда много яко. И ме филира. Отиде ми дълга коса отстрани. Цяло навсякъде изглежда къса. Да отидеш при бръснар, който не говори английски, не е добра идея. Легенди не го правят. Много искам да кажа, че в момента ми е едно готино такова щастливичко, обаче не ми е. Това са усмивки от... Така. Има едни мимчета, които са в интернет, не знам, може би Яни ще ги сложи на екрана. Когато бръснара те пита дали ти харесва и ти, стискаш зъби и кажеш да, много ми харесва, защото ако кажеш, че не ти харесва, ще бъде изключително неловко, просто по-лесно да не се връщаш никога при него. Така се чувствам аз в момента. Трябва да си платя, за да ми бъде унищожен планът за косата ми, любимото ми нещо на света. Ако да променим тук ъгъла, защото имам чувство, че нещо беше бледо. For the beard, only the form, okay? No cut. Only like form. Okay. Yes. Lines, yes. Okay, thank you. Нека видим как е. В момента стоя и си мисля колко много време отне да се пусне сантиметър и половина коса отзад с надеждата да стане дълга. И за толкова малко секунди цялото това отиде по дяволите. Може би е за добро, може би изобщо не е за добро. Но отзад ми прави обал фейт. Аз го усещам. Аз не исках това. Той е много висок. Момента, в който чух, че не говори английски, трябваше да си тръгна така, както тръгнах от другия салон. Но просто много исках да направя това видео. Тот си викам, мамка му би било много забавно да отида при бръснар, който не говори английски, нали? До това реших да отида при бръснар, който не говори английски и е жена. В момента започвам имам чувство, че тая матка няма никакви идея какво прави. В момента просто искам да... Това, което аз си показах на тази матка и това, което тя прави в момента, няма нищо общо. И мен това най-ново ме дразни, че просто не е това, за което дойдох. Мога да ви кажа колко съм разочарован от решението ми, но от време на време трябва да има и лоши видеа в поредицата за бръснари. Предполагам. То самата прическа не е лоша. Самата техника, фейда е супер, всичко е топ. Обаче, като не е това, което искаш и не е това, което си очаквал, има едно такова вътрешно разочарование, което просто ме кара да взема една машинка и да си отрежа цялата коса. Еди диспойнт. Така ме кара да се чувствам отвътре. Вие какво мислите за сега за прическата? Отпред изглежда окей. Мисля, ако трябва да се абстрахираме от факта, че не е това, което исках, вие ще видите някъде на екрана, може би и малко по-рано сте видяли, може би и сега докато говоря. Ако не е това, което исках, се абстрахираме от този факт, как бихте оценили вие прическата? Моята жертва, отивайки на бръснар, трябва да бъде оценена. Затова харесайте видеото и коментирайте, за да преборим алгоритъма. Имам чувство, че ако погледнете на нея погледа, тя няма идея какво прави в момента. Legit. Тя просто си разцъква. Аз
казах, че не искам да се режа отгоре, а само да се оформя. Какъв беше смисъла да ме филира, ако после ще отреже косата? Не разбирам. Вие си кажете мнението, легенди. В момента се усмихвам и просто се надявам да се... свърши по-бързо. Какво да ѝ кажа? Че не ми харесва, примерно. То просто няма как да ѝ го кажа това, защото иначе стане изключително неловко и изключително бързо. Предпочитам да си го кажа на български, да си се оплача в YouTube. И тъй като тя... Да, no problem. No, continue. And maybe a little fade, like a little bit of fade, but little bit. Всъщност, мисля да кажа без fade. Actually, no fade, sorry. No fade. And just make this like pointy. Like I do like... Yes, pointy, yes. Like not... Yes, exactly. Thank you so much. Защото имам чуче, ако го fade, ще го направи много по-добре. Yes. Може би ми си искаш да е малко по-нагоре, ама все така. На следващия бръснак. А тя го добра с това. Ужас. Тя махна целия връх. Легенди, току-що алармата ми дойде и не съм абсолютно сигурен докъде остана. Обаче, значи много добре се чувствам, че и казах да не го фейдва, защото като и казах, че искам да е с връхче. И тя вместо да го направи готинко с, нали, обла брада. Не знам как да се израза. Където е, ето така, то е като черта. И изобщо не ме кефи как изгледа, защото идеята ми беше да бъде ето така, да, а пък тя го направи малко по-криво. Yes. И изобщо не ме кефи как го направя. So, не, пак не кефи как изглежда, просто пак не е това, което искам. Не знам как ви обясня, че то ме кефи, така си носа брадата от време на време, когато аз искам да я носа. В момента просто не съм сигурен колко е. А, окей, сори. Имам чувство, че докато ми обра тези малки дупчици ми забрави целият мустак заедно с машинката, честно. Смисъл, сега финалното, както се погледна, не се чувствам зле. Дори харесва ми как изглежда и то доста. Не се чувствам изобщо зле. Много ме кефи. Обаче просто не е това, което исках. Доволен ли съм от услугата? Мога да кажа да, окей е. Това, което исках ли е? Тотално не. Защото цялото това, което пусках отзад, отиде по дяволите. Но пък ще взема каквото мога от това тук. Сега ще помоля да ми направи вежите линията. Обаче не съм сигурен колко е добра идея. След като толкова вече наговорих, че не ми харесва. Но да, усещам как ми е обрала от мустака. Да, обрала ми мустаците. А аз нарочно си ги пусках дълги. Can you make me this line, please? Okay? Like very slim. Thank you.
буквално казах думата тънка на английски и тя направи мега дебела тази линия, човек. Мисъл, изглежда найс, обаче не е това, което исках. Много ми е интересно да чуя мнението на Лиза за това как изглеждам, без да й казвам това как се чувствам, за това, че не съм получил това, което искам. Аз винаги ще си го рохна, както и да изглеждам, винаги се чувствам добре, разбира се. Нямам идея какво правя с това. Тя направи още по-дебела. А така, да започна да мирисат косми по челото. Всичко е топ. Легенди, как бихте оценили вие тази прическа? Независимо моят коментар, независимо, че това не е това, което аз исках, не изглежда зле. Това, че не е това, което аз съм искал, не означава, че работата на жената е добра или лоша, а това, че аз просто не съм получил това, което желая. Но аз пак смятам, че изглежда мега добре. Аз съм доволен, няма да ходя на друг бръснар да ми оправя косата, ще става малко да порасне и след това ще отидем при друг бръснар. Обичам ви, легенди, обичайте се и вие, нямам търпение да чуя вашия коментар долу. Абонирайте се, за да не изпускате всеки ден видеа и не забравяйте камбанката и да харесате видеото. Чао, чао! Ти се къпеш! Снимам с камерата към мене, не се безпокоя. Какво мислиме за новата прическа? Вау! Много добре! Много! Добре. Щом имаме одобрението на жената, значи всичко е добре. Нали знаете, доволна жена, щастлив дом.